До момента с вируса на африканска чума по свинете са засегнати 15% от прасетата в България. Това съобщи в Стара Загора министърът на земеделието, храните и горите Десислава Танева. В Тракийския университет в града тя участва с заместника си доцент Янко Иванов в кръгла маса, на която обсъдиха проект на стратегията за ограничаване и ликвидиране на африканската чума по свинете с водещи специалисти в областта на ветеринарната медицина. Министър Танева уточни, че регистрираните огнища на африканска чума са 30, 24 от които са при домашните прасета, но най-сериозно са засегнати индустриалните комплекси. Имаме 126 000 засегнати свине в огнищата, това са от промишлените свинекомплекси, и 535 в тези зони, които са основно от тип лично стопанство. Този процес продължава и в момента. В последните два свинекомплекса, в които бяха регистрирани огнища, Попина и Ветрино в Силистранска област. Това са пораженията, които представляват над 15% от поголовието на свиневъдството у нас. Мерките, предвидени в стратегията за ликвидиране на африканската чума, се приемат единодушно от водещите специалисти по ветеринарна медицина. В случая става въпрос за немалък масив от животни, които се отглеждат абсолютно нерегламентирано при условия на неспазване на елементарни правила за биосигурност. И в стратегията е залегнало точно това. На първо място в условията на епидемията е разреждане на тази популация, особено в районите около интензивните свиневъдни комплекси и обекти. И после регистрация или паралелно с това регистрация, идентификация на тези животни и обучение на стопаните им. Стратегията предвижда още проверка на системите за биосигурност в промишлените свинекомплекси, както и строг контрол върху популацията на дивото прасе и на източно-българската свиня.